симпатичната танцова формация Холп с ръководител Невена Станкова. И така, Холп, Надежда, създадена преди 2 години, днес вие вероятно имате увереност от много победи и много любов на публиката. Така ли е, госпожица? Абсолютно. Точно обяснение. Искам да попитам какъв характерен танц има групата. Нещо, което е характерно за нея, нещо като сигнал, който излъчвате. Вие танцувате всичко, но преди всичко какъв танц? Преди всичко се занимаваме с хип-хоп, особено голямата група, те главно, може би единствено с хип-хоп, докато по-малките групички се занимават с танцово шоу, модерен балет, по-различни стилове. Бихте ли ни казали за хип-хопа някои хубави думи, като танц? Това е най-хубавия танц. Танца, с който ние изразяваме всичко, когато сме тъжни, когато сме весели, когато сме ядосани на някого. Всичко можем да изкараме с този танц и главно, най-голямата причина, поради която ни харесва е, че просто адски модерен и се чувстваш много готин. И така в него има много дързост, в него има много изненада, много красота и може би това допада на тинейджерите. Искам да ви задам още един въпрос. Вие как предполагате спорта, кога трябва да навлезе във възрастта на едно дете? И танците? Танците точно най-добре на 5 годишна възраст. Тогава най-добре. Естествено, упражненията са съвсем за спрямо възрастта много мънички, но от 5 годишна възраст е добре да се почне, защото се полагат просто основите и от собствен опит знаем, че колкото по-старо детето е, колкото по-голям си, толкова по-трудно ти е да навлезеш в танците. И те ще кажат повечето от тях, които примерно започват от 9-ти, от 10-ти клас, е много по-трудно да влезеш, колкото ако си почнал от 5 годишна възраст или от първи клас. И така трябва да спортува още от най-ранна възраст, още от първи клас, за да може всяко едно дете да свикне със спорта и да спортува цял живот. Мисля, че това е американската школа, така ли е? Да. Доколкото знае, в Америка винаги питат не къде учиш, а и в кой спортен клуб членуваш. Дори университети дават специална стипендия, ако си спортист. Примерно пловец или за американски футбол ти предлагат дори пълни стипендии, да речем, ако си много добър спортист, защото просто се възползват от твоя талант. И така, нека да пожелаеме на тази симпатична танцова формация много любов на публиката, много увереност на сцената и много победи в годината на късметлийския заек.